Водещи евродепутати призоваха за формално спиране на преговорите за присъединяване на Турция към Европейския съюз, отбелязвайки плановете на президента Реджеп Тейб Ердоган да получи разширени правомощия след референдума за конституционната реформа. След като конституционните промени бъдат приложени, Турция ще се отдалечи още повече от европейските стандарти, особено по отношение на разделението на властите и независимостта на съдебната система. Според някои евродепутати на Турция трябва да бъдат предложени други форми на сътрудничество, като споразумение за асоцииране или за силен митнически съюз, какъвто Анкара вече има с Европейския съюз. Всеки с отворени очи може да види, че е дошло време за преоценка на нашите отношения с Турция. За Европейската народна партия пълноправно членство в Европейския съюз за Турция вече не е реалистично. Трябва да сложим край на всяка форма на лицемерие. Смятам, че сега е критично да предложим нова форма на сътрудничество на Турция. Трябва да спрем преговорите за присъединяване. Те фактически са замразени, макар и формално да не са прекъснати все още. Връзките между държавите, членки на Съюза и Турция се влошиха заради нарушенията на човешките права. Последвали разправата на Ердоган с привърженици на неговият опонент Фетхола Гюлен. След несполучилият опит за военен преврат през миналия юли, десетки хиляди хора, включително войници, съдии, учители и държавни служители, бяха арестувани или уволнени от работа. Европейската комисия призова външните министри от Съюза да обсъдят други форми на сътрудничество с Турция на срещата си в петък в Малта.